Да го научиш. Не бъди такъв циник. Да. Може. Ама тя ти се нарежа тук добре. Are you ready? Да, ама ми е да. Stand by! За доблек. Хубаво. Как смърдат? Hammer down. После. Време. 18:79. Много търчане. Изтъртен. 18:79. Браво! Браво! Кул се! От волни мозъци. Къде се оказва? Дабъл майк, дабъл майк, дабъл майк. Нали така? Някои се съзнават на време, други по-късно. Това сам си казва, сам си пише. Спуснали сте му развинката, ама много така повтаря. Дабъл лампа. Дабъл лампа. Алфа Чарли. Алфа Чарли. Дабъл алфа. Трипъл е та. Да. Да. Снимаш Миленчо.